Как ние ви помагаме да бъдете конкурентоспособни на чужди пазари? Първо, предоставяме ви изцяло нашите отстъпки от обемите, които сме постигнали за цяла Европа. Основно сухопътно, масово нашите клиенти онлайн търговци доставят до Европа сухопътно и една част от тях също така и експресно. Работим с DHL Express по отношение на експресните пратки с самолет, тъй като сме видяли, че качеството е най-високо и съответно е най-предпочитания куриер както за Европа, така и за останалата част от света. САЩ, Австралия, ЮАР и така нататък. По отношение на сухопътните пратки в Европа, ви предоставяме възможността да доставяте както до адрес, което за някои от страните е масово, така и до локери или до подоофиси, pick-up drop-off офиси. В Централна Европа, страни като Чехия, Словакия, Унгария, дори и в Румъния, тези локери и подоофиси са изключително популярни и съответно ние имаме интегрирани над 14 000 такива подоофиси и локери, които вие директно чрез една интеграция с нас може да достъпите, без да е необходимо да се интегрирате по-отделно с всяка една държава, с всеки един куриер и така нататък и така нататък. Давам пример. Ако сте на WooCommerce, ви предоставяме плагин, който да сложите на чекаута на вашия онлайн магазин и по този начин хората, които крайните клиенти в съответната държава имат възможността да се изберат най-близкия до тях офис, които за момента само с едни от куриерите ни са над 14 000 такива офиси в Румъния, Унгария, Словакия и Чехия, за тези 4 държави конкретно. Това увеличава възможността да продавате повече, когато им предоставяте повече опции на крайните клиенти.